хобби са бразилските и афроканци. И много ми харесват, защото раздвижват доста добре тялото, защото са много цветни и весели. Аз съм минала през много различни видове танци. Минала съм през стандартните латиноамерикански танци, обаче съм най-впечатлена и най-много ми допадат бразилските и афротанци. O pai leva o doutor, a filha doentada, não come nem estuda, não dorme nem quer nada. Танца ми носи много настроение, държи ме в страхотна кондиция, както физическа, така и психическа. Танците много помагат, за да се разтоварва човек, за да прави нови контакти, за да се чувства различно от ежедневието. Танците ми помагат да се чувствам добре, на първо място физически, както казах, което е важно за работещия човек, да се чувства починал, зареден. А това се случва точно чрез физическо натоварване, което ти носи удоволствие. Освен това ми носят висока мотивация. Учат ме на дисциплина малко или много, защото в танците се изисква упоритост, постоянство, все учене на нови и нови неща. И разбира се, контактите с хората, защото в нашата работа е полезно да познаваме всякакъв тип професионалисти и всяка една нова среща и контакт. Meia comprida, não quer mais sapato baixo, vestido bem sentado, não quer mais vestir de mão. На първа мисъл се сещам за два успешни контакта, бизнес контакта, единия с клиент, а другия с кандидат за работа, който много бързо успяхме да реализираме професионално. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer.